Ано. Ще има много, бърчет. Чуте от големото брачай. Няма тя направи. Що направи? Два плашка пак. Как? Не, таксиста не са. Бъдване. А? Дай бе, ако имаш домашен телефон, да се явам до бата, да го дам на мусли броя, да дойде таксисто, да ме вземе А дай ке те носи? на превръзка. А що ти? Ама не, ще не съм. О. Не сгази. Кой те гзи? Мърчедо. А как те гзи? Не е така, по колко. Колко пари трябва да даде? А? Колко пари трябва да ти плати сега? И ние за сега, че видиме судо, ще ти кажеш. Може. Ти Може да живо. Не, още не съм на снимане, сега на превръзка. Охо, сега сложи широки. Охо. Там прегледи, това, Ти има пари с умисли на отмор тиота ли? Тук направя. Направя списък от милицията. Тук снимова. А де те удрибаш? Я тук. За станицата. На Малибор. Малибор. На А Малибор. ти минеш по път и он ти претрача и удрите. Не. От тук ще е, како вика Ивчо. Е така. От Слишево. А. Колкото го знаеш, на Блажи ще говори. Знам го. И Бътко Ивчо тук за стена. И? А аз де горе. И Бътко Ивчо реке Стоя. тази вина. И он право за леса тук, Бътко, како вика Бътко Ивчо, Аха. за другото село. И он на место да чире, да, как да ти кажем, да заврата, он право до чесвата и колата го ръпна. На таксиста ще дойде от Радович пръв брачет ми е. А околата ли удри? И аз да тонах на неговата кола, за да не паднам. Ама слъзнах се и торпот. Торпот, да. Само това. Нищо не ти бил. Тя те поменя. Твърда глава. Чути, шино. Шино ли? Сето беше кръбище. Мам бе, браво. Я батък салаш. Тя ли? Я таква дупка. Бравей. И начал, песок, каменчина, всичко натре. Нали, чистия го. После една конци. Шия. Твойка ми турия, побракя, всичко. Майко. Сега много пари ке вземаш, нали? Ма не знам, как ти каже судо. Ке вземаш пари, че още са мисли на отмор, право. Мрия да взем, право тя рушим тази соба и право продължим друга. Право друга ке правиш. Не еш на отмор даваш. Не. Шок тай отмор, нали? Сами чешми, иска се. Ама ти го оставаш мисли, да вземаш пари. Да оставам ли? Аха. До детям жива не го оставам. Защо? Оти тапка му. Не се смеем. Я така бе. Аха. На воденицата може си чуял. Чуял съм. Вратена на 3 години момичка. Се продам. Пруди. 12 петъла. Най-големите. Тата за коляй. Коляги сите. Курбан. Никой не умре. 12 петъл умре. Ей. Уконче, брат ли, ще му се паде на мусли. На дедо и син. Аха. Бог да опрости. Он гледаче. Ми гледа, ли радобия. Пусти. Абе ли радобия? Ама ти го продаде, не? Не я продадеш. Що ли? Дома. Яро. И като дойде ред, некво е лека земните на дедо и син. Защо? Не го ставаш от табута да. На контрола. Он право почна човека. Едно. Друго. Почна. Тата почна. И мама. И майка му умре. Не се смет. Дойде ред памути на старата автобуска за мама. Така. Касандра, защо викаш не го ставаш мусли? За телефон. Не, защо викаш додек си жива не го ставаш мусли? Знаеш защо не го ставам? Вече бутали. Спасена. Ама и бута добро, нали? Не за това, бате, я с това за това ке. Не. Бута, да е. Ако няма връзка. Чак ти забавите, нали ачим? Пити го, дъдлаш ли, бе? Чак, бе, така е, шо? Тя дъдлаш ли? А ти чуташ ли? Кажи му, мърчет, кажи му. Може и там се убие.
Дек ще не гледай на вилчета му. А, това е от мусли. От мусли плигате и взел от яйца. Колка, бе? Не, муслите въпал, лъж. Да не, бе, Мусли това яйца тука. плига ни Да, взел. нещо неделка, ой да виж колко кръпки. Дойде тая... Лаже su лапалте мусли. Ей, ей, Що не знам там. Иван, Кремов, пиди. А, Асан? я изкрия. Асан, Я да. вчера удих. Асан Беверли, що е? И не Питя, пита нещо. Брат му, бе. А Асан? Он Нема връзка. няма ли връзка? Не ли работа? Не ли му даваш? Но случайно не работи. Брат му го те. Тепа ли го? Кога като те направо тепа го? Не за това. А за кого? Не слуша. Не ли слуша? Назад ли чал? Топли! Вън не казвам. А защо ти бъдеш Иван? На кой да сега? Ела тук, яй го. Де бе казвам? Ой, викни го. Ой, викни. Где дома? Оди дома. Дома ли? Нали тук? Дома, ой. Дома, я дом си. И ще видиш бърчат какви работа. А? А? Треба ми. А за да се яваш? До брат ми да се явам да дойда. А чек сега, аз сам да живее, не ли живее къде? Я бе дома. Ама, у вашата соба, не ли? Мале, като ти вземеш парта, мале, каква кой ти направиш, не ли? Сучеш, ма? Трябва да продължи. Право сучеш, ма, не ли? Ай, чао. Ай,